Hello everyone. I wanted to share some duri ja sami da si spodam za sebe ako treba. Što nekoć potrebno. Моите мислења, ставови и верување околу менталното здравје, спешали посебно за мъжето. Посебно за мъжето, пошто съм голям адвокат за това нещо, треба вежите си среда, мале какви са. Голям адвокат съм за това нещо, пошто много мъже страда, не само што страда от мъчење, от собирање внетре, до несакајни експлозии, до дели, до други ланчани, несакани действа. Случи се ке мене лично, јас поминах некои фази поминах последните неколку години. Па последните би рекол 8 години, 7-8 години. Поминах некои фази што, ете, като и секој друг, јас сам мислил од сам карпа и нема никогаш нешто да ме попуши, да ме бутне, да ме помести. Но реалноста не е така. Исто колко сме силни, толкова сме крашливи. Силен съм колко ще трябва да съм, а съм слаб исто така колко ще трябва да е слаб човек. Пръв път бях аз диагностициран фактически, не само диагностициран, тук диагностициран клинички и от доктор. Диагностициран. Ете, забележено, че аз имах маки. Аз мисля, от доктор 2019. 2019 имах болки в сърцето, лева рака и градите и си мислех, оти некои физички нещо ми се дешава. Ама не знаеш, тръпиш, не, на мен нищо не ми е. Нищо не ти е додека не дойдеш до фаза дека шо паничиш, викаш си, ма нещо сериозно не е окей. Поарно да идеш с доктор и си направим обед. И оттам произлегна и пръв път аз дознах за депресии и анксиозности. Депресии и анксиозности, значи това са термини по-професионални, на по-прост начин и всекодневен. Тага и загриженост. Значи грижи. Анксиозност са грижи, страх от иднината, от утре, от шо ако това се случи. А тагата едноставно си, тагата е като тага, тажни си, чуя се случува. Шо викам, исто ти се пада. Извинете, набучавате. От тога и поминах доста работи исто, наместо да се поправяше след това или да найде начин и живото да го живея на по-добър и по-практичен и отдръжлив начин, аз избрах или дали сам бирах. Често викаме, живото ни се случува, не ни се случува толкова, като шо всекодневните одлуки, дори от най-малечките ситници, водят до ланчени случки, кои има отреден, определен ефект на нашия живот. Така не ми се случи, избрах работи, одлуки, кои некои бяха добри, некои по-малко добри, за да ми допринесат или да ми помогнат да ги надминам тия депресии и анксиозности. Значи, един заклучок. Секојдневните прашања ще ги поставаш на себе. Одлуки ще ги носиш. И верувања, че са еквивалентен одлик на живота ще го живееш. На квалитето на живот.
Значи това бидете сигурни. Значи от това няма друго бегание. Има и сречливи човеци, али това са малко. Остатъко мора, значи да сме секундемно разумни, би рекол, ако не сме, да научим да сме. За изборът ще ги правим. В 2020 се изселих от една околина с партнер тогава. Се отселих в друг край на земята, на Англия, UK, по-точно Велс. И не само що се отделих, нека 8 сата, 9 от най-близките ми са от тогашната живеалище и партнеров, или ни добри 4 сата отдалече от всичките близки, или от единствените близки човеци, би рекол. Храбростта и това, що най-вече ме плаши да го правя, аз това го правих. От една страна пострадувах доста. Нормално ще викам отлуките, ще ги носех, или поставките ще ги правех си, имаше отлик на одраз на мой живот, това каков е. Но истовременно това надминувайче ги сите тия предизвици, ще си носиш тия отлуки, ще ги носех и постапки. Постепенно, всеки път повече ми ги лекуваше депресията и анксиозността. Значи депресията, анксиозността, тагата и загрижеността. Ако седите в една соба цял ден и нищо не правите, веруйте, то ти по-лоши станува. Значи растат. Таква околина им е храна. С таква околина се храна. Ако започнеш да правиш работи и ти се случва работи в живото, значи искал не хотел денеска, ден са, 2, 3, 5, че заборавиш, на след това ще те мачи, кога си в една соба. И няма край. 2020 това, 2020 се преселих, исто време беше COVID, не знаех никой. Вземах нова работа в околина, в коя за мен беше нова. Пари, плата като никогаш преходно. Плата ми даваше, ми понуди колко двучленно семейство ще взима. Без да е арогантно това, искам да ви кажа, искам да реча, беше голям залък за мене. Голям отговорност да нося тия пари. С тази плата не можеш си лабав. Значи можеш да справиш с сетите, що ти си те прави, ще си ги носи работа. Няма менеджер, няма шеф, няма супервайзър, няма инженер. Значи ти си сето това е в теб. Затова и са толкова платени. По фирмата и в останалите 4 години от 2020, докато бех там, бех единствен странец. След бяха британци и англичани. Вашани и англичани, извинете, значи британци. Само аз бех от страна. Никой друг от страна. Носи си това свои предизвици. Значи наставно си носи на работа си или на ручок. И се шалите, и се зафракавате. И се спомнува работи от детството. Що за них е след това познато. И го знаят едни между други. Кай мене нямам пойма, ще се прави момент. Не можеш да се оклопиш, тежко е. Но се трудиш. Нема назад. Значи, щом се отлучил, кажа, аз съм отлучил съм, нема назад. Към мен е така, значи, нема назад. Отлучил се, седи. Ама грешка си направил отлука. Окей. Издържи до край. Тая грешка отлука ще отиде до нела. Изпрати си го до край. Седи с него, прифани го. Найди начин да го завъртиш на позитивната страна. Или да не е позитивна, барем да не ти нащети. Или на близките около тебе. Значи, все се справил, все се човек сноводи. Друго.
Дойдах си тук. Одма за кратко време запознах девойка. Айде, нова връзка. Нова връзка с британка, вълшанка. Мислиш си, замислиш си, викаш си. Дали ще ме прифанат? Дали ще прифанат она, дали ще прифанат на дълг период, дали ще прифанат родителите, фамилията, приятели. Каков и да си странец си, без връзка, без разлика ти колко можеш. Пробуваш да се уклопиш, защото не се предуклопиш, не можеш. Можеш да правиш някои работи, различно ще ги правиш, за да се уклопиш. От тук проникнува други депресии, анксиозности. Защото ти не си природният ти не си оригиналният ти не си този човек. Що си откъде се разбуди се бали до вечер. Глумиш нещо, за да се уклопиш. И това доприноси. И това ако правите, дали за партнер, дали кога приятели и другари, те седнете на пиячка, можеш да глумиш, за да се уклопиш в дружеството, да се уклопиш в атмосферата, че допринесе на твоята благосъстойба. Значи изключваш го, пам, нема нищо, край, нема защо, нема да ти допринесе нищо, нема да ти помогне нищо. Верувайте ме, ти нема да ти помогне. Верувай, не си ти той, що трябва да си. Не можеш да си пълна с енергия, защото си ограничваш сами себе. Не можеш да си той позитивен или не може да си оригинален, да си тивки. Той ще си мъчи, ще слуша, ще наблюдава. Ще повече наблюдава, колко ще дума. И това не можеш да си. Защо да не си? Защо да си напинеш, да думаш, да тропаш някаква глупост, да тропнеш, още по-лошо да си направиш. Давам прости примери и правям обет да всеки може да го разбере това едно нещо. Значи, едно работещо, че те ефектира исто, не си ти. Така. До тук сега стигнаваме. Малко си изгубих сега с мобето, че продължам пана там. Големи чекори исто, други наприх. Големи. Мада, споредено с някои човеци е нищо. Но аз исто така не се споредвате с други човеци. Пошо всеко едно нещо, всеко един е различен. Всеко едно различно животно изкуство е уникатно. Е за тази личност. Всеко има свои маки. Дори да има аз исти проблеми, твоята перспектива и моята перспектива на проблемите или на решенията са различни. Твоята атмосфера и околина е различна. Твоята енергия и ти на кой ги държиш ти работи са различни. Значи, споредованието по мен е много безсмислено и глупа работа. Правил съм го и не доприноси исто. Значи, много лошо ти влияе. Излегнали са една тура. Баке! Ела! Излегнала една тура са се ягнили, браво. Да, зимоска декември са ягнат. Ягнат са мили. Значи, споредованието с други. Не бива. Не сме исти. Да това го разберем. Не сме исти. И аз една каша съм купил в Англия. В Велс. Това съм постигнал. И кола имам добре. За мен е успех. Ете. Ама сам себе се понижвам, кога погледни си спореда с други, ще има милиони. И па стигнал он там, ама он не знаеш как е почнал. Може е наследил, може знае повече, може по-едуцирал мене, повече знае финти, повече знае да разговаря, повече знае има лична школа, повече знае да продава, повече знае да убеди. По-добър е, па здравие, по-добър е повече, че има. Нека има човеко. И аз толкова мога с моите способности. Не мога да съм повече или по-малко от това, що аз съм. Пак кажах, бидете оригинални. Бидете оригинални, или имате визия, имате някаква... Дори малечка нека е. Имайте малечък гол, малечка цел в живота, на шо цели ми. Дали е каша, дали гаража искаш да си направиш, дали си изкупиш по-добра количка някаква. Да не ти е животна цел това колата, али да ти е така да си имаш някакъв гол за църтан тая година, защо се трудиш, защо останеш повече на работа, защо искаш повече парички да направиш. Защо искаш да одиш в теретана, да изгледаш, да си здрав, да изгледаш добро, може да запознаеш девойка добро, ще изгледаш, ще си привлечен за нея. Може иска фамилия да оформиш. Имайте някакъв гол. Без гол човек седи само в собата, после работа дома седи и гледа телевизия.
Окей. И телевизия нема. Немам телевизия, радио, рутери, тия работи дома ги нема. Значи не ми треба. Все е лажно. Все е изрежирано, все е направено като ще трябва да трябва ти да го видиш. Защо ми е такво едно нещо? Че сега са 2-3, че гледам лажни работи и нещо не е вистина. И имам нещо по-паметно да правя, че отваряме на книги или си излегне навън като васалата, че се прощам по улиците на изграла. Варам съм активен. Тръгнете ги, не ги слушайте, не им веруйте. Значи нищо не е точно това, ще окажува. И това може доли да те буди. Имаме си някаква визия малечка. Замисли си нещо. Нека и после 20, 30 години, 40, 50, нека те плаши. Има и нещо голема, животна голема замисла. Голема визия, голем план. Да те плаши, когато го замислиш, я така да те стресва в нея, си кажеш, аз това, как че го постигне човече? Как че го постигне аз това нещо? Моята визия лично, моята визия голема е да изградам едно холдинг, една фарма, голема с животни, да се производят храна, и животни да има, и зеленчук да има, и овошки да има, и да има простори, персонал, да има едуциран, животно едуциран, от книга едуциран, да може да смести, да дойде човеци да дойдат, деца да дойдат, млади, ще си има проблеми в живота, ще има внетре душевни, психически, физически проблеми, да може да го посредним малко живота, да му го улесниме, да го понаучиме нещо, ако може да се научи и да излегне в тамо и да продължи в живота като добър човек, значи като добра човечка особа на този свет, да биде пример за другите, за тия около себе, да си оформи фамилия, ако си няма, и да си окей. Това трябва нещо големо да е, големо е. Оти нямам идея как да го направя това. Ама полека чепкам, вижда се, що е правят. Книга, че взема, че уча психология, че уча неврология, че уча здравствено здраве, че се мешам, че ще волонтирам в такви институции или такви организации, че вие уника работят, че се повръзвам с човеци, че се повръзвам с мрежа, че правя мрежа, че ода на групни прошетки, че ода на групни случки, дека шо човеците, бъбрици, дека шо човеците разговара на тия теми. Шо човеците са го доживяли тия теми. Човеците са го изкусили това нещо. Имайте някаква визия. От все покрих, все кажах. И не сам все кажа, има много се кажу. Това само грубо. Значи, ако си имате маки в живота, а не знаете шове мачи, може да не може да видите решение, да няма видливо решение отвонка, или в околина, в коя сте, може не сте свестни самото околина, на кой начин ве кочи или ве потиснува. Може самите вие, може самите неврони, може самите витамински вредности, храна, значи, що се вноси всекодневно, на всекодневни бази, вода за пиение, химикали по дома, значи все може да влияе на невроните, отдека ще произлегува и наши емоции, наши чувства, значи има все влияние. Ако не знаете, попитайте, пресегнете по помощ, значи не е лошо да се посегне по помощ, ако не знаете сами. А ако знаете сами или ако мислите дека нещо, аз това ще го спомнах, може да го изкористите или да го вземете като съвет, като малечка, като некоя водилка, малко от малко в некоя насока да ви бутне в живота, свободно. И коментирайте, кажете ми, не само за аз ще се изкажу на вас, сега го се изкажу на вас с усна, защото ще помогнам на некои. Едно ще ни това работи в живота. И аз съм в моите средни 30, значи в години, в кои дали имаш деца, кои вече сега пораснала, са тинейджери или може са пред тинейджери. Кога почнува да лудува, кога ли може нямаш деца, искаш деца, почнува това татковското инстинкт, татковски инстинкт, родителски да те удара.
по-често и по-често. Може да е финансиски, може да е от все по нещо, може да е. Че пресегнете по помощ или направите си две уместно с тия най-близките, не можете да държите в нетри. Много има човеци, ще държат в себе, па не знаят как да си помогнат, а ги мачи нещо. А не знаят не оти ги мачи нещо. И не оти не знаят. Работа, що често това, що ни си случува с внетри в главата, не може да го процесираме или да го преведем в сборове, за да знаем как да се изкажем на тия около нас. И после заглавяме себе в тази фаза некоя, или в тази форма на нездрава. Пробайте думите. И човеци в такви фази пресега да я прикрият за мачка тая реалност с начисто се или алкохол или друга. Мой близък, дори много близък член на семейството. Близък би рекал, не мога да нарече близък, бо ще е птене. Родител. Значи тамо си одеше утеха. И утехата няма нощ, само ще пие, тук се отзимаше, с крос се правеше лом, пепел. Не само пепел ще се правеше, се случи да дойде до голяма несреча, незгода, повреда огромна, шо живота му виси на конец. Така да, не можете да ставате в такви ситуации. Нема защо душички сте, даден ни е шанса, даден ни благослов да сме живи на този свет. С причина, значи не се от милиони, милиарди семеня и човеци, ти се найде да се родиш. Може да само да биеш некъде само така фърлени край. Знаете не шо мисля. Надеям се, след това помага, морам сега да ода на убава прошетка съм в преубава рурална околина, па че се слушаме, че гледаме, надявам се, че помогне на някой. Ако не знаете така, свободно контактирайте. Поздрав голем! Чао!